Криси, айде пак с Криси. Айде пак с Криси. Ама кажи му па. Той много малко се... Защото не си го стреснал хубаво. Добре. Криси. За Зак почти нищо не се сме. Зак! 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 Виж. Криси. Криси. Чакай да се скрил. Вкусно ли е млякото, а? Зак! Виджо се правиш. Да. Много ти е силен смеха, само той се чува. Криси. Чакай. Къде бъде? Айде, стига толкова.